Caca. Thank you.
Jedine je 10, druga je 39. Thank you.
6-6. Se točki prva čas. Je tako vrhod?
Thank you.
какви се ушите. Thank you.
20 или 22 или нещо.
чувам, че нещо се... Не се много на ръката и тук. Жито ми тук ръката на петните. Сега го е снаги. Не говори, не шум и... Thank you.
Thank you.
трета тройка. Много мачено.